Здравейте, здравейте! Ние отново сме тук, майка и дъщеря в Ох, бе, майко! Как сте? Не сме се вясвали отдавна, но сме доста заети и аз, и тя. Тя е втора смяна, аз репетирам. И днес сме тук бързо да си кажем две приказки за това какво означава да имаш по-малък брат или сестра и да трябва да го гледаш, когато майка и баща ти работят. Елгара, как се чувстваш? Само да вметна добре, че е тя, защото тази седмица и аз и моя мъж сме предпремиерни в два различни града, далеч от София и съответно Борис е поверен на нейните грижи. Да, за добро или за лошо е. Да, добре, че са ваканция, иначе не знам какво щях да правя. Кажи сега. Тя свършва днес. Тя свършва днес. Да, не знам какво ще правя другата седмица, наистина. Не знам какво ще правя. Аз знам, сега. идилия. Идилия, да. Обичаш ли да гледаш брат си? От време на време, когато не мрънка. Когато не мрънка, той обаче е мрънка, защото усеща, че моето внимание е изцяло на друго място. Да. В момента и доста протестира, но кажи сега, той изнервя ли те? Да. И моя брат на времето ме изнервяше. Валентина, ако слушаш, знаеш си, нали? Това са нашите взаимоотношения вече толкова много години, но така е, по-малките братя винаги са досадни. Да. Но пък, когато пораснат, имаш си един страхотен приятел, защитник в тяхно лице, така че готино е да имаш брат, нали? Ти знаеш, ти имаш. А ти нямаш брат? Още е нямаш. малко, още е малко, бебе. Малко? Не е бебе, как на 3 години и половина. Не би го нарекла бебе, би го нарекла безсовица. Да. Но хубаво се оправяш ти с него. Знам. Ами, налага се веднага да се върна на репетиция, а тя при брат си, защото сме опуснали едно много кратко детско, за да можем да се появим за малко пред вас, но детското ще свърши и репетицията ми започва, а тя трябва да поеме задълженията си на бейбиситър. До скоро! Чао, чао! Чао!